Над 5,8 милиона къса цигари бяха задържани в склад край Пловдивското село Скотаре. Стоката е на стойност 1 880 000 лева. След преследване по улиците на Пловдив са задържани 4-мата извършители, 2-ма българи и 2-ма чужди граждани. Цигарите били натоварени в тир, замаскирани с 300 косачки, подготвени за спедиция. Извършителите са задържани за 72 часа. Имат предишни криминални прояви, но не са осъждани. За притежание на акцизни стоки без бандерол ги заплашва затвор от 2 до 8 години. Стойността на цигарите, ако същите бъдат продадени в магазинната мрежа на Република България, възлиза на 1 880 000 лева, като акциза, който е следвало да бъде заплатен за това, възлиза на 1 225 000 лева. Опитаха да избягат буквално от место происшествието, качвайки се в моторно превозно средство. Беше необходимо да бъдат преследвани от колегите. В крайна сметка в вътрешността на град Пловдив бяха задържани.